Здравейте, приятели, и добре дошли в Франк Ръш. Днес ще се потопим в невероятен списък. Топ 10 на най-големи загуби на богати хора. От милиардни империи, които се сриват, до шокиращи финансови провали. Тези истории са истински уроци за живота. Готови ли сте? Да започваме. На 10-то място е Джон Пол Гети III, наследникът на Гети, чиято фамилия беше от най-богатите в света. През 1973 година той е отвлечен и семейството му плаща $2,2 милиона откуп, но загубите му от последователите, лични и финансови проблеми надхвърлят 10 пъти повече. На 9-то място Елън Мъск. През 2008 година Тесла и SpaceX бяха на ръба на фалит и той загуби почти 90% от личното си богатство, което тогава беше около $1 милиард, но той се изправи. На 8 място е Лиор Коен, израелски милиардер, който загуби над $3 милиарда, след като компанията му за диаманти Coolplay се срина през 2014 година поради лошо управление. Седмо място за Бил Гейтс. През 2008 година заради глобалната финансова криза той загуби около $18 милиарда от акциите на Microsoft. Все пак остана в топ 10 на най-богатите. На 6-то място Уорън Бъфет. През 2008 година той загуби над $25 милиарда от инвестициите си, но гениалните му решения го върнаха в играта бързо. Петата позиция е за Кайо Бас, хедж фонд менеджер, който загуби над $1,8 милиарда, опитвайки се да спекулира срещу японската йена. Голям риск, голяма загуба. На 4-то място Шелдън Адилсън, собственик на казино империята Лас Вегас Сандс. През 2008 година той загуби $15 милиарда, когато икономиката рухна и хората спряха да посещават казината. Бронзовото място е за Ейк Батиста, бразилски милиардер, който загуби $34 милиарда само за няколко месеца през 2013 година, когато компанията му OGX се провали. На второ място Джеф Безос. През 2021 година разводът му с Маккензи Скот му коства $38 милиарда от акциите на Амазон, но той все още остава в топ 5 на света. На първо място Майкъл Милкен. Този финансов магнат загуби над $40 милиарда през 90-те, след като беше осъден за финансови измами. От милиардер стана затворник. Ето ги топ 10 най-големи загуби на богати хора. Някои се справиха, други не. Но всяка история е урок. Харесахте ли списъка? Натиснете лайк, абонирайте се и кажете в коментарите коя загуба ви шокира най-много. До скоро в Франк Ръш!